Айде, 3-4. Да свириш соло е наистина много приятно, но истинската красота на музиката е когато около тебе засвират още много инструменти, обаче ти усещаш цялата и красота. И така и в живота на хората, когато са заедно, всичко е много по-лесно и много по-красиво. Виолончело, кой каза виолончело? Днес ни предстои един образователен концерт в 77-мо ОУ. Това всъщност е най-важното нещо. Децата да имат досег със самите инструменти. Да, виждате ли каква разлика има? Сега ще ви демонстрирам мои инструменти, ще видите кой инструмент как звучи. Ние преди всичко ги образоваме, за да могат да усетят и да разпознаят класната музика в бъдеще, но искаме и да ги забавляваме. Представяме им 8 музикални инструмента, които изпращаме във всяко едно училище. 200 училища имаме до сега из цялата страна и специално в градовете, където има симфонични оркестри, ние сме имали програмата Фортисимо в клас. Аз мисля, че ние вдъхновяваме децата. Това е основното чудо, което правиме. Музиката, според мен, е божествената проява на земята. Може би някое дете ще му хареса и след време то ще отиде в концертната зала. Открий коледните чудеса на България. Виж ги всички на Чудесата БГ.